вечер, дами и господа. Радвам се, че Обеда има много. Благодаря ви, че сте тук и имам възможността да ви представя посланията на Брайан Трейси. Трейси е известен автор, който споделя истина за успех на всеки, който го пожелае. Книгата си стои абсолютни истини за бизнес успеха. Той дава 4 категории закони. Закони за живота, закони за успеха, закони за бизнеса и парите и закони за лидерството. В серия от 4 презентации вие ще видите тези закони. Вижте законите на живота, от които зависим, когато правим нашия избор по пътя на личното щастие и успех. Това са закон за причината и следствието, закон за вярата, закон за надеждата, закон за привличането и закон за съответствието. В тези далечни времена хората вярвали, че боговете на Олимпи западават, като се играят с човешките съдби. Но Аристотел изложил нещо различно. Той открил принципа на закона за причината и следствието. Аристотел твърдял, че живеем в свят подчинен на закона, а не на шанса. Този закон гласи, че постиженията, богатството, щастието и успешният бизнес се дължат на директно или косвено следствие от специфични причини или действия. Ако вие сте наясно с резултата, към който се стремите, вие можете да го постигнете. Дори може да се получите от онези, които вече са успели, и да поемете по техния път, като разбирате, заплатите алтернативната цена. Успехът не е случайен. В Библията пише, това, което е посял човек, това и ще пожене. Вашите мисли са основните съзидателни сили в живота ви. По този начин, вие градите своя свят. Най-главният принцип за собствения успех е, ставате това, за което мислите, през по-голямата част от времето, в което действате. Не това, което ви се случва, а начинът, по който реагирате, определя това, как го усещате и как ще реагирате съответно. Следващият закон, от който зависим да бъдем щастливи, е законът за вярата. Всичко, в което истински вярвате, става действително за вас. Обикновено не вярвате на това, което виждате. По-скоро виждате това, което вече вярвате. Вярата е инструмент на успешните. А това означава да вярваме в себе си и в останалите. Вярата се определя и от нашите убеждения. Запомнете, най-пагубни са тези убеждения, които ограничават вярата във вас самите. Една от най-добрите стратегии да бъдете успешни е като поставите на преценка пред убежденията си. Едно от убежденията, които ни проваля, е да мислим, че другите имат повече късмет от нас. Но късметът идва тогава, когато се срещнете с подготовката. Освободете ума си от съмнение и страх. Вярвайте, че вие можете да се справите с това, с което другите се справят. Просто го пожелайте. От тук следва и законът за надеждата. Вашите очаквания за добро или за зло привличат се такива ситуации или добри и лоши хора. Законът за надеждата гласи, че трябва да си представим винаги най-доброто, да го предвиждаме и пожелаваме. И тогава то само ще дойде. Запомнете, законът за привличането означава, че вие сте жив магнит и неизменно привличате в живота си хората, ситуациите и обстоятелствата, които са в хармония с вашите доминиращи мисли. Вие сте главният архитект на своя живот и на своята съдба. Тук следва и законът за съответствието. Вашият вътрешен свят е отражение на външния свят. Има една формула в нашия живот. Събитията, през реакцията на тези събития, са резултатът за нас от тези събития. А това означава много добре да анализираме закона за съответствието. Анализирайте вашата гледна точка за нещата, които ви се случват. Гледайте се за добрите неща около вас и преценете защо са тук. Гледайте се и за лошите и преценете как и с какви мисли сте ги привлекли. И още нещо. За да се научите да бъдете щастливи, научете се да цените това, което имате. Човек е нещастен, защото не знае, че е щастлив. Благодаря ви за вниманието.